В днескашния епизод поговорим малко за хазартната зависимост, какво представлява тя, какви са основните трудности, през които преминават хората, страдащи от болестта на зависимостта с прекомерна употреба на хазарт, какво се случва в тази зависимост, кои са най-наранените, каква е трудността за мотивация, какви са основните дупки, в които изпадат хората. В България всеки един от нас може да каже, че на всеки ъгъл има казино. Где на всеки през ъгъл, през два има игрални зали и казина и всъщност играта на хазарт е също толкова лесно достъпна, колкото и консумацията на алкохол, който се продава в всеки един магазин. Какво можем да направим и ние тогава като близки на човек, който си взема заплатата днес и след 4 дена ми звъни и ни казва: моля, пратете ми пари, защото нямам какво да ям, не мога да си платя квартирата, мога да попам през детето и така нататък. Първо да сме сигурни, че наистина човека страда от тази болест. Едно от нещата, които не е причините, едно от нещата, които всъщност ние можем да направим, и това е механизъм, който е създаден от държавата преди няколко години, е всъщност да се пусне забрана към НАП, която забранява достъпа на лицата, които са спуснали забраната, да посещават игрални зали и казина и да играят онлайн в различни бетинг сайтове. Ако лицето се съгласи с тази забрана и тръгне по пътя на възстановяването, нещата са окей. Условно казано, ако той откаже през призмата, че няма проблем, че не играе и така нататък, това би следвало да бъде една червена лампа, тук може да ми сложите, една червена лампа за нас, което да покаже, нали, че тук нещо се случва. За разлика от зависимостите като употреба на наркотици и алкохол, така наречените химични зависимости, хазарта е не химична такава и няма как да я хванем с тест. Много скъпо и времеемко би било да пуснем някой да следи въпросния човек, за да го види дали той ходи да залага, да играе и така нататък. Да не говорим, че COVID всъщност доста така разви хазартната индустрия и много от платформите за онлайн залагания всъщност станаха доста по-лесно достъпни, доста по-удобни за игра и хората много често могат, докато пътуват в автобуса, в метрото, карат си колата, гледат си децата вкъщи, ако щете, обядват, закусват, вечерят, къпят се и така нататък, да заложат на почти всяко едно спортно събитие на планетата Земя. Или да играят машинки, покер, блекджек, рулетка и така нататък. И всъщност колкото по-лесно достъпно става едно, ще го наречем, вещество за целите на това видео, толкова повече хора си мислят, че да заложи 50, 100, 200 лева днес всъщност не е проблем. Ние сме имали такива случаи, хора, които имат алкохолна зависимост и същевременно всяка сутрин залагат по 20, 30, 50, 100 лева. И ми казва, нали, аз нямам проблеми с хазарта. И разговор така и желание от наша страна на постоянно програмата да пробва да не залага, той не успява. Той не успява, защото тук имаме два основни пътя при игроманията или при хазартната зависимост. Единият път е тръпката и адреналина от това да ми излезе залога, да ми се наредят редовете, да ми излезе числото, да ми се падне 21, full house, така нататък, което е адреналина, че имам добрата ръка, така да го кажем, в кавички, разбира се, и съм спечелил определена сума, точки, не пари, точки. В много голяма част от случаите, тук си говорим за точки, парите нямат много голяма стойност. От друга страна това е много странно и доста сериозни комарджии, мога да кажа. Всъщност харесвам момента, в който абсолютно всичко е изгубено. Излизаш пред казиното и нямаш нищо. Нямаш пари, нямаш телефон, нямаш цигари, нямаш какво да едеш. И точно в този момент много голяма част от хората, които имат развита хазартна зависимост, се чувстват супер живи. Супер мотивирани, адреналина идва, искат да намерят изход от грубата ситуация, но много често изхода от тази ситуация не е
да спрат да играят, ами да намерят пари, за да могат да играят още. И всъщност това вкарва човека в една спирала, дългова спирала надолу, и там рано или късно, много в случаите доста късно, когато човек не вижда изход, се стига до самоубийство. Всъщност много малко хора знаят, че хазартната зависимост е зависимостта с най-висока смъртност от алкохолната и наркотичната. И тази висока смъртност всъщност е породена от факта, че хората не виждат изход. Не виждат изход нагоре. Задължени са с изключително големи суми. Ние сме имали наши резиденти, които са били с минуси, така да ги наречем условно, по няколко милиона евро. Имали сме резиденти с акаунти, в които има изиграни десетки милиони евро. Просто в един момент почнеш ли, влезеш ли, намериш ли начин да имаш и достъп до средства, което не е особено трудно в 21 век, дълговата спирала просто потъва. И когато не видиш изход и семейството ти е притиснато, близките са притиснати, дори да си остане сам на улицата, пак не виждаш изход, единственото спасение, което тогава дава мозъка, е всъщност да се причина на най-тежки неща, т.е. се самоубия. Какво можем да направим, всъщност, за да излеземе от тази дългова спирала, за да можем да съхраним нашия живот, за да можем да успешно да преминем, освен през една психосоциална рехабилитация, да успеем и да се преборим с задлъжнялостта и с дълговите, които всъщност ние сме направили в годините игра на хазарт. Първо трябва да имаме много ясен план по време на рехабилитацията ни. Какво всъщност имаме да дължиме, защо имаме да го дължиме и каква е основната функция на изплащането на тези дългове. Казвам каква е основната функция, защото много често се случва в нашата професия. Мама и тати, леля, война, стринка, съпруг, съпруга изплащат дълговете на хазартно зависимия. Той излиза от програмата, изкарва 20-30 дена, казва искам да си ходя, ние го изписваме и излиза и почва да тегли нови дългове. И всъщност тогава семейството му е направило мечевка услуга, тъй като той има възможност да излезе и да натрупа нови задължения. Какво е хубаво да се направи в този случай? За щастие в България към момента се гласува закона за личния фалит, което дава възможност на хора затънали в дългова спирала към институции, много важно, към институции, не към физически лица, всъщност да обявят този личен фалит и всичките им дългове да изчезнат малко или много, или да остане много малка част от тях. Съответно тогава изготвянето на финансов план, поддържането на финансова дисциплина е част от нещата, които нашата програма може да научи човека и ние можем да подпомогнем тяхното развитие и тяхното израстване. По пътя на промяната е връщането и вземането на живота в ръце. Една друга опасност, която всъщност крие онлайн залаганията, е достъпността при непълнолетни. Има изключително много сайтове, канали в Telegram, WhatsApp, ако щете и така нататък, които продават готови акаунти. Продажбата на подобни акаунти или срещу определен процент, или срещу нещо друго, сума пари и така нататък, и едно непълнолетно лице може да влезе да залага през този акаунт. Доста често ни се е случвало да изкарваме непълнолетни от казината игралните зали, но тази тема няма да я засягам, защото тя е малко по-различен тип контрол. Всъщност, той контрола с играта на хазарт, нали, ако трябва да засегнем за много малко темата, е същата и с това 16 годишния, който пие бира. Той просто пие бира. Къде е взел, как е взел, що е взел, какво се е случило и така нататък. И сега тук въпросът, нали, е много интересен според мен и се заслужава дискусията на някакъв по-късен етап в нашите предавания. И тя звучи така. Виновна ли е магазинерката, че малкият Иванчо на 15 години пие бира от страна надолу, защото я продава на друг човек, или е виновен родителя на Иванчо, или е виновен Иванчо? Нали?
Кого е вината? И въобще има ли смисъл ние да търсиме тази вина, при положение, че ние не можем да намерим адекватен механизъм, в който да спрем разпространението на алкохола да стигне до Иванчо? И на кой всъщност е отговорността Иванчо да не пие бира на вела? На магазинерката, на Иванчо или на родителите му? И тук стигаме до въпроса за превенцията, който всъщност е важния и какво означава превенция. Ние специално ще отделиме предаване на превенцията и това как би трябвало тя според нас и според доста стандарти световни да се извършва. Ние сме участвали в такива превенции при непълнолетни и малолетни. Обикаляли сме училищата, ще продължаваме да го правим доста така усилено всъщност в определени градове и училища. И ще обърнем специално внимание на превенцията, защото дали Иванчо пие бира или залага онлайн на машинки, или играе сварка с приятелчетата си пред училище, всъщност кой виновен? Май никой. Или всички. Ще разберем малко по-нататък в едното го предаване. Да, връщайки се обратно на хазартната зависимост, освен че човек, който играе компулсивно, залага компулсивно, много страдат и близките. Страдат близките, защото безпаричието става постоянно. Заемите, както говорихме, дълговата спирала нараства и ние влизаме в една безпомощност и безизходност, дори ако щете, откъдето просто няма на къде да тръгнем. Тук вече идва въпроса, нали, какво правим в тази ситуация. Леченията, биопсихосоциалната рехабилитация в България всъщност струва и пари. Някакво съвъжно. Всеки един център има своята цена, без значение ниска или висока. Когато си говорим за един човек, който е потънал в изключително много дългове, откъде идват финансирането, откъде идват парите, как така този човек може да се лекува, какво може да се направи. И тогава, ако семейството или близките наистина нямат абсолютно никаква възможност и са изразходени абсолютно всички финансови средства, за да се поддържа, в кавички, разбира се, тая зависимост, тогава съществуват алтернативните начини на лечение. Посещение на сбирки на анонимни комарджи, изключително добре развита структура в София. Има сбирки и във Варна. Може да си посещава психотерапевт. Въобще може да се тръгне в някаква посока, този човек да почне да се съгражда отново като човек и да страни от казината. И до момента ние сме споменали няколко неща, които са извън стационарното лечение в центъра. Да се сложи забрана в НАП, да се обяви личен фалит, за да не могат да се теглят и допълнително кредити, ако искат да са изплатени, или да не се притеснява човек от институции, да се посетява психотерапевт, да се ходи на сбирки на анонимни комарджи. 4. Естествено, ако има възможност и човека мине и през програма за между 3 и 9 месеца, това са добрите практики, вероятността този човек да се върне към употреба или да поднови играта си на хазарт са много ниски. При хазартната зависимост се наблюдава доста по-ясно изразена емоционална абстинентна симптоматика, отколкото така наречената физиологична, която имаме при другите. Много често хората изпадат в едни състояния, където или са супер нивелирани и всъщност не могат да се свършат точно с преживяванията и в чувствата си, или са хайпнати и така според тях всичко е наред, 50, 100, 200 хиляди не са пари, ще го правим бързо. И естествено имаме и така най-често срещаната дупка, депресивно състояние, където просто загубите са много големи, минуси са много големи, аз ако ще правя тук, как ще продължи живота, как се случват нещата. Аз ако не играя, не мога да се оправя, защото няма как да ги взема с бързо тези пари, няма как да се оправя с тях и така нататък. Разказвайки ги тези неща, се срещам за един човек, който ще ви помоля да направим едно предаване заедно, който е може би един така големите комарджии, които аз познавам и успешно е преминало лечение при нас, да видим дали не би ви разказал малко повече за неговите трудности в лечение и справяне навънка.
Но преодолявайки абстинентната симптоматика при хазартната зависимост, всъщност ние успяваме да осъзнаем няколко неща. Тоест успяваме да вникнем реално в ситуацията, да разберем реално какво се случва. Защото без значение къде сме на трите нива, на то няма чувството, трите нива на емоционално състояние, работа с екипа, с експертите в програмата, дори и групата, разбира се, на лечение в центъра, успяват така да подредят човека, че той да си даде реална оценка за състоянието си. Давайки тази реална оценка за своето състояние, ние можем да създадем все по-силна вътрешна мотивация в човека и да му помогнем да премине през борбата с зависимостта. Напоследък доста често наблюдаваме една много интересна комбинация стимулант на употреба с хазарт. Доста често приемаме хора в програмата, които обичат да се тупкат и да си лупкат в казината. Като едното е употребата на стимуланта, другото е играта на машинки. Двойна стимулация на допамин. Както знаем, вътре в казиното преживяването е, че ти си много обичан, много обгрижван, много така приет, без значение колко пари губиш и 20 до 200 хиляди лева или евро, независимо от валутката. И всъщност тук много често наблюдаваме хора, които изпадат все по-често и по-често в психози, не само заради новия стимулант, който употребяват, ами и заради допълнителната стимулация, която получаваме за следствие играта на комар. Доста опасна комбинация, която доста често има така неприятен край, както за човека, така и за близките. И много трябва да се внимава с нея. Много можем да говорим по темата за хазарта, но мисля, че това е едно добро начало, което в момента ви разказахме. В последващи видеа и поредици и предавания ще поканим хора, които са, както казах, преминали през проблема с хазарта, в момента са в ремисия, да разкажат малко повече от първата за тяхното преживяване и тогава може би ще влезем малко повече в детайли за самото преживяване, самата нехимична зависимост и какво точно се случва на биохимично ниво, симптомите, през които преминават основно хората, какво им е лесно да възприемат и да разберат. Така че благодаря ви и винаги може да се сабскрайбнете, да лайкнете и да ми следвате за всяко следващо видео. Благодаря!